Добър ден, уважаеми зрители! Искам да ви представя едно сгъваемо дигитално пиано, което може да свърши много добра работа при начинаещи пианисти и също и за репетиции. Също много може да свърши работа и за много добре за начинаещи най-вече. То е сгъваемо, много удобно в чанта. Има си стойка за ноти, а също има и системен педал. Работата с него е сравнително лесна. Включваме го с това копче. Клавиатурата е лека, има малко като пиано, може да се каже, пианистична клавиатура, но е сравнително лека. Има 120 вида инструменти. Примерно сега чухте акустичното пиано. Може да ви покажа електронно пиано, примерно. Има също други електронни пиана. Примерно Rhodes пиано. Вътре има много ритми, най-различни, които могат да се пускат с акомпанимент или без акомпанимент. Ето, например, може да се изменят темпата. Или друг ритъм. Ето, популярен поп. Това, което е интересно при този модел е, че може също да работи с акомпанименти, не само барабани, ами и оркестър. Ето, темпата от тук се изменят. Примерно по-бързо pitch bender има. Сплит. Може да дели клавиатура наляво и надясно. Тук се включва. Но това, което е най-доброто при него, че може да се сгъва на две, да се слага в чанта и да се репетира.
Също може да се каже, че има метроном, който има 4 позиции. Първият метроном е постоянно звучение на метронома, втория на второ време удря камбанката, после на трето време, после на четвърто. Също има копче, което може да записва и да реализира дадена мелодия. Мога да ви кажа, че инструмента за тези пари, които се предлага в нашата фирма, звучи доста добре и най-голямото му качество е, че може да се сгъва, да се слага в съответната чанта и да се носи на репетиция. Това е много добър вариант за начинаещи и за деца, които искат да свират. Благодаря ви за вниманието.